Мощно мобилно отбранително оръжие на сухопътните войски, предназначен за нанасене на удари в тактическата дълбочина на противника, за поразяване на щабове, пунктове за управление. Зенитно-ракетният комплекс ОСА-АК е на въоръжение във войските за противовъздушна отбрана на сухопътните войски. Предназначен е за унищожаване на самолети, вертолети, крилати ракети, безпилотни летателни апарати и други въздушни цели в голям, скоростен и височинен диапазон. Този зенитно-ракетен комплекс е на въоръжение в българската армия от 1984 година. Преминават две пускови установки на зенитно-ракетния комплекс С-300, всяка с по 4 ракети. Комплексът е едно от най-съвременните средства за противовъздушна отбрана. С-300 е в състояние при всякакви метеорологични условия и по всяко време на денонощието да поразява летателни обекти на разстояние до 75 км. Преминават две транспортно зареждащи машини, всяка с по 2 ракети от зенитно-ракетния комплекс С-125. Комплексът е предназначен за поразяване на нисколетящи въздушни цели на разстояние до 25 км и на височина до 18 км. С-25 може да изстрелва ракети, които да полетят със скоро 700 метра в секунда. И паромни преправи. Пусковите установки С-300, зенитно-ракетният комплекс С-125, модерни съвременни оръжия. С товароподемност 60 тона, без прекрасна ширина до 40 метра и дълбочина до 3 метра. Сега е редът на понтонно-мостови парк. Тежък механизиран мост. И отново навлизат автомобили марка Mercedes-Benz. Автомобил с повишена проходимост. Mercedes-Benz. Сред най-новите придобивки на българската армия са самонатоварващи контейнеровози Mercedes-Benz Actros, превозващи товари до 16 000 кг. Преминават седлови влекачи с торсионно полиремарке контейнеровози Mercedes-Benz Actros, товароподимост 22 000 кг. И отново ще видим автомобил Mercedes-Benz Actros, товарен с повишена проходимост. Колоната завършва товарни автомобили с повишена проходимост Mercedes-Benz Actros с 4-тактов дизелов двигател с мощност 320 конски сили. Средствата за закупуването на новата техника за българската армия идват изключително единствено от бюджета на Министерството на отбраната. Изчислено е, че годишно около 20% от този бюджет са предназначени именно за модернизация. Ресурсите обаче не са достатъчни и затова в Министерството на отбраната подреждат проектите за модернизация по приоритет. Акцент се поставя върху тези, които осигуряват мобилност на армията. Днешният Гергьовденски парад е към края си, защото по традиция финалните акорди прозвучават в изпълнение на гвардейския представителен духов оркестър към националната гвардейска част с главен диригент подполковник Диан Дихан. Подполковник Диан Дихан за заместник лейтенант Йордан Христо. Последната редица, гвардейците, обозначавали дистанцията между блоковете, затварят строевите елементи на парада. Уважаеми госпожи и господа, скъпи сънародници, военният парад на представителни подразделения, авиационна и сухопътна бойна техника от българската армия завърши. Честит празник, защитници на България! Кавалери на ордена за храброст, ветерани, войни от запаса и от резерва.
военно-инвалиди и пострадали от войните и в мирно време, генерали и адмирали, офицери, сержанти и старшини, войници и матроси, граждански лица от българската армия и работници от отбранителната промишленост. Сполай ви, че ви има! Нека покровителят на българското воинство, Свети Георги Победоносец, ви закриля. Нека